Бих искал да представя на вашето внимание пастир Фредерик Буден. Той ще изнесе тема озаглавена реформация и устойчиво развитие, протестантите и екологията. Пастир Буден, заповядайте. Добър ден на всички. Имам трудната привилегия да се изкажа точно след обяда. Това е трудно за мен, предполагам и за вас. En tout cas, je tiens à remercier tout de suite les organisateurs de cette conférence de m'avoir invité. Бих искал веднага да благодаря на организаторите на тази конференция за тяхната покана. Avec une mention un petit peu spéciale pour mon ami et collègue Daniel Ignatov. И специално бих искал да благодаря на моя приятел и колега Даниел Игнатов. Nous nous connaissons parce qu'il parle français. Ние се познаваме, защото той говори френски. Et c'est en français que je m'adresse à vous cet après-midi. Днес след обед аз ще говоря пред вас на френски. Parce que je voulais que vous entendiez un petit peu la langue de Calvin. Защото исках да чуете езика на Калвин. Alors nous allons essayer de tisser le lien entre la réforme du XVIe siècle. Ще се опитаме да проследим връзката между реформацията през 16 век et ce qu'on appelle aujourd'hui l'écologie ou la protection de l'environnement. И това, което днес се нарича екология или опазване на околната среда. Je vais m'appuyer principalement sur le réformateur Jean Calvin. Ще говоря най-вече за реформатора Жан Калвин. Mais nous savons que Jean Calvin a lu et approuvé une bonne part des écrits de Luther. Но ние знаем, че той е прочел и така да се каже утвърдил голяма част от нещата писани от Лутер. Et bien sûr, le problème écologique tel que nous le définissons aujourd'hui, проблемът свързан с екологията, така както ние го формулираме днес, ne se posait pas du tout de la même manière au XVIe siècle. Не е стоял по същия начин през 16 век. Et il s'agit pour nous d'éviter tout anachronisme. Така че ще се постараем да не изпаднем в анахронизми. Mais nous allons essayer de comprendre pourquoi l'Europe protestante, ще се опитаме да разберем защо протестантска Европа, luthérienne pour l'essentiel, mais aussi calviniste, най-вече лутеранска, но също и калвинистка, d'une manière générale l'Europe du Nord, като цяло Северна Европа. Pourquoi cette Europe protestante s'est montrée la première, plus sensible aux questions écologiques. Първа е показала повишено внимание и чувствителност към проблемите на екологията. Luther et Calvin ont vécu de manière très intense ce temps de la Renaissance. Лутер и Калвин са преживели по много интензивен начин Ренесанса. Temps de transition entre le Moyen-Âge et ce que l'on a appelé l'ère moderne. Това време на преход между средновековието и това, което ние днес наричаме модерните времена. Temps aussi où la vision du monde a changé progressivement. Време, в което малко по малко схващането, мирогледът се променя. Non seulement sous l'angle théologique, не само от богословска гледна точка, mais aussi scientifique. Но така също и от научна. On sait que Luther, surtout, et en grande partie certainement Calvin, знаем, че Лутер най-вече и също така до голяма степен Калвин, n'ont pas adhéré à la thèse de l'héliocentrisme de leur contemporain Copernic. Не са приели тезата за хелиоцентризма на своя съвременник Коперник. On discute beaucoup sur Calvin en particulier à ce sujet. Има много дебати по отношение на Калвин, неговото виждане. Quoi qu'il en soit, l'un et l'autre ont développé, élaboré une théologie de la création. Така или иначе и двамата са развили едно богословие на сътворението, qui certainement a porté une nouvelle vision du monde, което със сигурност е довело до нов светоглед. Et qui a posé les fondements d'un plus grand respect de la création. И е поставил основите на едно по-дълбоко уважение към творението. Bien sûr, il y avait déjà la figure éminente de Saint François d'Assise dans l'Église catholique. Разбира се, католическата църква има тази голяма фигура на свети Франциск от Асизи. Et cette figure est volontiers invoquée encore aujourd'hui dans cette même Église. Която много често се споменава и днес.
Mais la théologie de la création, développée et élaborée par Luther et Calvin, Но богословието на сътворението, развито от Лутер и Калвин, repose, comme je le disais, sur des fondements qui illustrent la transition entre l'âge ancien et l'âge moderne. почива върху основи, които илюстрират прехода между, така да се каже, старото и новото време. Nous avons entendu lors des exposés de plusieurs d'entre nous По време на част от докладите, surtout pendant la journée d'hier, най-вече вчера, que Luther comme Calvin se sont inspirés des pères de l'Église. Говорителите посочиха как Калвин и Лутер са били вдъхновени от отците на църквата. Et peut-être plus particulièrement de Saint Augustin. On n'oublie pas que Luther était un moine augustinien, bien sûr. И може би най-вече от свети Августин, за да не забравяме, че Лутер е бил августински монах. En homme de la Renaissance, ils se sont aussi appuyés sur les philosophes grecs. Тъй като са хора на Ренесанса, те също така са черпили идеи от гръцката философия. Mais avec un certain recul critique, но са имали критичен подход към нея. Notamment par rapport à Platon et Aristote. По-специално към Платон и Аристотел. Et il ressort de leur vision d'ensemble от общото им виждане au moins 3 points fondamentaux pour notre réflexion. Може да изведем най-малко 3 опорни точки за нашите размишления. D'abord dans la ligne de ce qu'on a appelé la sola scriptura. Най-напред в връзка с принципа за sola scriptura, la soumission à l'écriture seule. Подчинението на само на писанието. D'abord donc une insistance sur la création bonne de Dieu. Най-напред се поставя ударение върху това, че Божието творение е добро. Luther comme Calvin sont soucieux de rester près du texte hébraïque. И Лутер и Калвин се стараят да останат близо до еврейския текст. Et ils soulignent tous les deux la répétition 7 fois de cette phrase. И двамата подчертават повторението на тази фраза. Vayare Elohim ki tov, et Dieu vit que c'était bon, et même très bon. И Бог видя, че това беше добро, и даже много добро. Тя се повтаря 7 пъти. Et ils en tirent une première notion de la création accomplie par Dieu par amour et par grâce pour nous. Оттам те извеждат една първа идея за творението, което е извършено от Бога с любов и благодат. Deuxième point, Calvin comme Luther élabore le concept d'une révélation générale. На второ място и Калвин и Лутер изработват понятието за révélation générale. За едно общо откровение. Qui s'appuie entre autres sur un verset de l'épître de Paul aux Romains. Което се опира най-вече на един стих от посланието към римляните. Chapitre 1, verset 20. Първа глава, 20 стих. Les perfections invisibles de Dieu, това, което е невидимо у Бога, sa puissance et sa divinité, вечната му сила и божественост, se voit fort bien depuis la création du monde, се вижда ясно, разбираемо чрез творенията. à travers ses œuvres. В френския текст е от сътворението, така щото човеците остават без извинение. Luther comme Calvin se situe dans ce sens. В това отношение Калвин и Лутер dans la droite ligne de Saint Augustin, са продължители на свети Августин, mais aussi de Thomas d'Aquin, но също така и на Тома Аквински, tout en refusant d'assimiler la matière au mal. Те отказват да приравнят материалното с злото. Comme chez Platon. Както Платон го прави. Et l'on sait que Platon a influencé Saint Augustin. Знаем, че Платон имал влияние върху свети Августин. Ou encore en refusant d'accorder à la raison un statut privilégié. И също така те отказват да дадат на разума привилегирован статут. Comme le fera Saint Thomas sous l'influence d'Aristote. Така както свети Тома ще го направи под влияние на Аристотел. Car pour Luther comme pour Calvin, il s'agit toujours d'une révélation. Защото както за Калвин, така и за Лутер става въпрос за откровение на Бога. Une révélation partielle à travers sa création. Частично откровение в творението му. Accessible, mais en même temps obscurci pour la raison. Достъпно, но същевременно замъглено за разума.
est cependant suffisante pour fonder la responsabilité des êtres humains но въпреки това достатъчно, за да основе отговорността на човешките същества, qui sont tenus, comme l'ajoute l'apôtre Paul, de rendre la gloire au Dieu créateur, които трябва, така както Павел казва, да отдадат слава на Бог, de le remercier, да му благодарят, car il a comme laissé son empreinte dans la création. защото той е оставил своя отпечатък в творението. Calvin écrit dans l'institution de la religion chrétienne В институтите на християнската религия Калвин пише, que la splendeur de Dieu reluit au travers de sa création. че превъзходството на Бога сияе посредством неговото творение. Troisième point comme fondement de la théologie de la création, И третата точка като основание на богословието на сътворението. il en découle chez Luther et chez Calvin При Калвин и при Лутер следва une vision plus positive de ce que l'on peut déjà appeler la science moderne. от това следва при тях едно по-положително отношение към това, което можем да наречем съвременната наука. Rappelons que Luther, comme Calvin, s'intéresse à une multitude de sujets en homme de la Renaissance. Припомням, че и Лутер и Калвин се интересуват от много различни теми. Те са хора на Ренесанса. Ils sont l'un et l'autre très cultivés. И двамата са много образовани. Et dans son commentaire sur le premier chapitre de la Genèse, И когато коментира първа глава на Битие, Calvin, une fois de plus, s'appuie sur Luther Калвин още веднъж се опира на Лутер pour distinguer la science des astronomes и различава науката на астрономите du texte biblique, от библейския текст, mais sans nécessairement les opposer. без обаче да ги противопоставя. Calvin écrit par exemple, Той пише, например, il ne faut pas rejeter cette étude, l'astronomie, не трябва да се отхвърля това изучаване, астрономията, ni condamner la science. нито да се осъжда науката. L'astronomie est plaisante, Астрономията е приятна, elle est plaisante pour connaître et fort utile pour expliquer la sagesse de Dieu. тя е приятна за опознаването и много полезна за обяснението на Божията мъдрост. Et Calvin, comme Luther, Калвин и Лутер développe le thème de la providence de Dieu, развиват темата за Божието провидение, de son soutien actif dans la création. за неговото активно участие, за неговата активна поддръжка на творението. C'est ce que souligne la confession de foi de La Rochelle, В изповедта на вяра от Ла Рошел, rédigée par Théodore de Bèze, mais approuvée par Calvin, тази изповед е съставена от Теодор де Без, но одобрена от Калвин. nous croyons non seulement que Dieu a créé toutes choses, И там е записано, ние вярваме не само, че Бог е създал всичко, mais aussi qu'il les gouverne et les conduit, но също така, че Той управлява и води всяко нещо, disposant et réglant selon sa volonté като разполага и регулира според волята си tout ce qui arrive dans le monde. всичко, което се случва в света. Citation de l'Institution chrétienne, toujours au chapitre 1. Това е в първата глава на институтите. Calvin prend soin de souligner l'extraordinaire complexité du monde. Калвин подчертава изключителната сложност на сътворението Et le côté mystérieux et même incompréhensible de la sagesse de Dieu. и тайнствения и неразбираем аспект от Божията мъдрост. Mais il ouvre largement la porte à la réflexion, Но той оставя място за размисъл, à l'exercice de la raison soumise à Dieu et à l'Écriture, за упражняването на мисълта, но в подчинение на Бога и на Писанието. et c'est dans cette mesure où il ouvre la porte aussi à ce qu'on appelle la science, И ето в това той дава път на науката, pour mieux comprendre le beau théâtre de la gloire de Dieu. която може да помогне да разберем по-добре красотата на театъра, създаден от Бога. C'est ainsi que Calvin désigne le monde. По този начин той нарича света. Luther l'avait déjà écrit. Лутер вече е написал това. Si Dieu a créé la nature et s'il la préserve, Щом Бог е създал природата и я пази, il doit donc être présent et préserver sa création dans tous ses aspects.
От това следва, че той присъства и пази своето творение във всички негови измерения. Intérieur et extérieur. Вътрешни и външни. On pourrait dire matériel et spirituel. Бихме могли да кажем материални и духовни. Et Luther ajoute, Dieu est présent dans le désert, le jardin et les champs. И Лутер добавя, Бог присъства в пустинята, в градината и на полето. Calvin remet à l'honneur le rôle de l'être humain dans la création. Калвин дава нов приоритет на ролята на човешкото същество в творението. Sur la base des ordres donnés par Dieu au commencement. Въз основа на заповедите, които Бог дава на човека в началото. Ce que l'on a désigné aussi sous les termes de mandat culturel. Това, което се нарича културен мандат. Ce mandat culturel s'appuie sur plusieurs couples de verbes dans le livre de la Genèse. Това поръчение, този културен мандат се опира на няколко двойки от глаголи в книгата Битие. Multiplier, procréer, remplir la terre. Плодете се размножавайте и напълнете земята. Dominer et soumettre la création dans son ensemble. Подчинете и владейте творението в неговата цялост. Et enfin cultiver et garder le jardin de la présence de Dieu aussi. Обработвайте и пазете градината, която също така е градината на Божието присъствие. Comme commentaire, Calvin écrit: В свой коментар Калвин пише: L'homme est appelé à refléter la splendeur de Dieu dans la création. Човекът е призван да отразява Божието величие в творението. Et il encourage les chrétiens à se montrer sages, modérés, avisés dans la bonne gestion de cette création. И той насърчава християните да бъдат мъдри, умерени и компетентни в това управление на творението. Car l'être humain dépend de cette création. Защото човекът зависи от това творение. Qui le nourrit, qui lui permet de vivre. То го изхранва, то му позволява да живее. Grâce à la providence. Благодарение на Божието провидение. Et c'est à ce titre que Calvin souligne que l'être humain doit user des ressources avec modération. И от тази гледна точка Калвин подчертава, че човекът трябва да използва природните ресурси умерено. En s'appuyant en particulier sur le respect du sabbat. И по-специално като подчертава важността на съботата. Y compris le sabbat de la terre comme un acte de foi. Включително съботата на земята като акт на вяра. Cette pensée a inspiré de nombreux théologiens. Тази мисъл е вдъхновила много богослови. Mais aussi d'une manière plus générale tous les acteurs de la société humaine. Но също така и всички участници в човешкото общество. On peut situer cela dans la suite logique du sacerdoce universel. Това може да се постави като логично продължение на всеобщото свещеническо служение. Où les réformateurs nous enseignent que nous sommes tous au service de Dieu dans tout ce que nous faisons. Реформаторите ни напомнят, че ние сме в служба на Бога, каквото и да правим. J'aimerais évoquer juste une figure des protestants du 19e siècle, 18e, 19e siècle. Бих искал само да се спра само на една фигура от протестантите от 18-19 век, qui ont su mettre cet enseignement des réformateurs en pratique. Които прилагат на практика това учение на реформаторите. Il s'agit d'un Alsacien. Това е човек родом от Алзас. Jean-Frédéric Oberlin. Казва се Жан-Фредерик Оберлен. Pasteur luthérien. Той е бил лутерански пастир. Inspiré par le piétisme allemand. Вдъхновен от немския пиетизъм. Et Jean-Frédéric Oberlin a non seulement enseigné sa communauté, който не само е получавал своето паство, mais il a aussi travaillé pour améliorer les conditions matérielles de ses paroissiens. Но също така много е работил за подобряване на материалното положение на своите верни. Sa motivation, dit-il, и той казва, че мотивацията му était de les aider à élever leur âme sur le plan spirituel. Целта му е да им помогне да възвишат своята душа в духовен смисъл. Et c'est pour cette raison qu'il a travaillé en particulier sur le développement agricole. И по тази причина той работи по-специално по въпросите на развитието на земеделието. Mais aussi l'industrie du tissage, entre autres. Но също така и на индустрията, по-специално на такането. Il a tracé des routes.
Той също така прокарва пътища. Il a enseigné les premiers rudiments de ce qu'on peut appeler l'hygiène. Също така ги учи на елементарна хигиена. Mais il a travaillé aussi en faveur d'un meilleur habitat et puis l'instauration d'écoles. Работи също така и за подобряването на жилищните условия и за по-добри училища. Jean-Frédéric Oberlin vivait au même moment que William Carré, dont on a parlé ce matin. Жан-Фредерик Оберлен живее по същото време като Уилям Кери, за който говорихме тази сутрин. Et c'est à cette même époque, plutôt vers la fin du 19e siècle, И точно по това време, някъде към края на 18 век, qu'une nouvelle attention a été portée à la nature. възниква един нов интерес към природата. Cette fois sous l'influence du romantisme, Този път под въздействието, под влиянието на романтизма, allemand, mais aussi français et autres, немски, но също така френски, de pair avec l'essor des sciences naturelles. което върви ръка за ръка с развитието на природните науки. En effet, dans les pays du nord de l'Europe, В страните от Северна Европа, et j'inclus là la Grande-Bretagne, и тук включвам Великобритания, on commence à prendre conscience des effets négatifs de cette nouvelle civilisation industrielle. хората започват да си дават сметка за отрицателните въздействия на тази нова индустриална, на това ново индустриално общество. Et on prend aussi conscience des excès d'une domination sans frein. Хората си започват да си дават сметка за D'une domination sans limite. За отрицателното въздействие на прекомерното, неограниченото владение и господство. Que l'on a parfois fondé même sur la Bible. За което някои дават аргументи в Библията. Dominer et soumettre. И казват, ами да, то е писано, владейте, господарувайте. On le lit par exemple dans la littérature anglaise, sous la plume de Dickens par exemple. Това можем да прочетем в английската литература, например в произведения на Дикенс. Et on commence à souffrir des conséquences de la pollution, déjà à cette époque. И още тогава хората започват да страдат от въздействието на замърсяването. On estime que le fameux fog, предполага се, че така известната лондонска мъгла, ce mélange de fumée et de vapeur et de fumée industrielle, notamment de la combustion du charbon. Тази смес от пара, от изпарения и частици от изгарянето на въглища, Le fog faisait plusieurs milliers de morts par an е à Londres. отговорна в Лондон за смъртта на няколко хиляди души годишно. C'est aussi à cette époque qu'on commence à réglementer le commerce des animaux. По това време започва да се регулира търговията с животни. Et à protéger la faune et la flore. И започва опазване на фауната и флората. Les premières réserves naturelles sont créées, notamment aux États-Unis. В Съединените щати по-специално са създадени първите резервати, природни резервати. Et les premiers fonds également pour la protection de la nature. И първите фондове за опазване на природата. Le parc du Yellowstone est créé en 1872. Паркът Йеллоустоун е създаден през 1872. Et en Grande-Bretagne, le National Trust est composé en 1898. В Великобритания през 1898 е създаден National Trust. Il m'aurait sans doute fallu aussi évoquer les anabaptistes et ménonites. Бих могъл да говоря и за анабаптистите, и за менонитите. Et tout le mouvement Amish, за амишите, qui a proposé aussi une alternative à cette civilisation industrielle. които също предлагат алтернатива на тази индустриална цивилизация. Quoi qu'il en soit, c'est donc bien en Europe du Nord Така или иначе, Северна Европа е мястото, dans les pays luthériens pour l'essentiel, най-вече лутеранските страни, que se sont développées les premières actions de protection de l'environnement. където са предприети първите действия за опазване на околната среда. Le débat a pris une importance croissante Дебатът се разраства постепенно après la Deuxième Guerre mondiale, след Втората световна война, lorsqu'on a pris conscience que l'arme atomique pouvait absolument faire disparaître toute la Terre. когато става ясно, че атомното оръжие може да унищожи цялата планета.
Et de nombreuses voix se sont alors élevées contre cette civilisation qui menait éventuellement au désastre. И тогава се издигат множество гласове против тази цивилизация, която води към катастрофа. C'est aussi pendant cette période que l'on a commencé à souffrir plus largement des conséquences de la pollution. Това е времето, когато стават по-ясни последиците от замърсяването. Et donc de l'exploitation industrielle de nos ressources. И т.е. от индустриалната експлоатация на нашите ресурси. Un auteur américain, Един американски автор, Lynn White, Лин Уайт, a écrit dans les années 60 un article пише през 60-те години статия, où il dénonce les racines chrétiennes qui sont la cause de la crise écologique. в която твърди, че християнството е в основата на екологичните проблеми. Et c'est aussi pendant cette période que s'organisent les grandes conférences internationales. В този период се организират и първите големи международни конференции, Notamment pour lutter contre ces effets néfastes. за борба срещу тези отрицателни въздействия. Cela commence à Stockholm en 1972. Това започва в Стокхолм през 1972. Et il y a désormais une conférence internationale de grande ampleur tous les 10 ans. И от тогава на всеки 10 години се провежда такава голяма конференция. Avec des conférences intermédiaires à peu près tous les 2 ans. Като на всеки 2 години горе-долу има междинни конференции. Les chrétiens ont comme suivi le mouvement. Християните следват това движение. D'abord sous l'impulsion d'un physicien allemand. Най-напред така насърчени от един немски физик, Karl Friedrich von Weizsäcker. Карл Фридрих фон Хайзекер, Weizsäcker, qui a rassemblé des chrétiens de toutes dénominations sous le titre de paix, justice et sauvegarde de la création. който събира християни от всички деноминации под един надслов мир, справедливост и Paix, justice et sauvegarde de la и création. опазване на творението. C'était en 1983 à Vancouver. Това се случва през 1983 година във Ванкувър. Et le relais a ensuite été pris en Europe par la conférence des églises européennes. След това Европейската конференция на църквите поема така En 1989, c'était à Bâle. инициативата. През 1989 има конференция в Базел. Et on peut dire que ces premiers rassemblements ont été très largement protestants. И трябва да се посочи, че тези първи форуми са до голяма степен протестантски. Dans le cadre du Conseil œcuménique des églises. В рамките на Икуменическия съвет на църквите. Световния съвет на църквите. Bientôt rejoints par les orthodoxes. Скоро се присъединяват православните. Et les catholiques, sans adhérer formellement, étaient invités et ont assisté à ces rencontres. Католиците, без реално да се включат като участници, са поканени и присъстват. Dans la même ligne, un réseau écologique européen chrétien a été créé en 1998. През 1998 Réseau écologique chrétien européen. година е създадена Европейската християнска екологична мрежа, Et ce réseau a proposé de célébrer un temps de la création която предлага avec une liturgie appropriée, да се прави да се отделя време за посветено на творението с подходяща литургия dans le courant du mois de septembre. През септември всяка година. Et on note depuis ces années, fin des années 90, От края на 90-те години насам забелязваме un intérêt croissant de l'Église orthodoxe et catholique. нарастващ интерес на православната и на католическата църква. En 2002, le patriarche orthodoxe Bartholoméos Ier et le pape Jean-Paul II През 2002 година Вартоломей II и Йоан Павел II, Вартоломей I, извинете, и Йоан Павел II ont signé la déclaration de Venise подписват Венецианската декларация sur la protection de la création. за опазване на творението. Et je cite un extrait de cette déclaration. Ще цитирам кратък текст от тази декларация. La conscience de la relation entre Dieu et l'humanité
la conscience de la relation entre Dieu осъзнаването на връзката между Бог и човечеството confère, donne un sens plus complet à l'importance de la relation entre les êtres humains et l'environnement naturel. дава по-пълно значение на важността на връзката между хората и природната среда, Qui est la création de Dieu et que Dieu nous a confié pour le garder avec sagesse et amour. която е Божие творение и която Бог ни е поверил, за да се грижим за нея с мъдрост и с любов. J'aimerais évoquer enfin plusieurs figures protestantes plus récentes dans ce sens. И накрая бих искал да спомена някои протестанти от по-ново време. L'américain Calvin DeWitt aux États-Unis Американец Калвин Девит et Francis Schaeffer à la fois aux États-Unis et en Suisse, и Франсис Шефер, който е активен едновременно в Щатите и в Швейцария, qui ont su alerter les chrétiens sur ces sujets, protection de l'environnement, problème de la pollution, etc. и те успяват да привлекат вниманието на християните към тези проблеми на замърсяването и на околната среда. En France, les philosophes Jacques Ellul et Jean Brun, Във Франция философите Жак Елю и Жан Бран ils ont tous les deux critiqué le scientisme et le technicisme des sociétés modernes. критикуват факта, че съвременните общества изпадат в сиентизъм и техницизъм, т.е. отдават толкова прекалено внимание и акцент върху науката и технологиите. Leur critique portait en particulier sur le salut qu'on attend aveuglément de cette technique ou de cette science. И те критикуват по-специално факта, че от тази наука и от тези технологии сляпо се очаква да донесат спасение. Et Jacques Ellul, à bien des égards, est considéré comme l'un des pères de l'écologie, y compris avec son versant politique en France. В много отношения Жак Елю е считан за баща на екологията, включително в нейните политически измерения във Франция. Les chrétiens se sont aussi engagés sur le terrain. Християните са активни и на терен. Et j'aimerais évoquer notamment Peter Harris Искам по-специално да спомена Питър Харис et John Stott, и Джон Стот, tous les deux pasteurs du courant évangélique de l'Église anglicane, и двамата пастири в евангелското течение на англиканската църква, qui ont créé une association de protection de l'environnement които създават сдружение за опазване на околната среда dans une perspective chrétienne. в християнска перспектива. Cette association s'appelle A-Rocha, Това сдружение се нарича А-Роша. c'est un mot portugais Това е португалска дума qui signifie le rocher. и означава скалата. Tout simplement parce que Peter Harris a choisi de déménager de l'Angleterre jusqu'au sud du Portugal И обяснението е, че Питър Харис отива да живее в Португалия, в Южна Португалия, avec sa famille със своето семейство, pour créer un centre à la fois de recherche scientifique за да създаде едновременно научен център, научно-изследователски център sur un milieu fragile, в място, където природата е застрашена, mais aussi un lieu de sensibilisation, surtout pour les chrétiens, aux questions de l'environnement et de la protection de l'environnement. но също така и център, който е предназначен да повишава чувствителността, осведомеността на християните по въпросите на околната среда. Et il y a aujourd'hui une vingtaine d'associations dans le monde à Rocha qui travaillent pour la protection de l'environnement dans une perspective chrétienne. Днес в света съществуват 20 различни такива сдружения А-Роша, които работят за опазване на околната среда в християнска перспектива. Alors pour conclure, В заключение, je dirais que la foi chrétienne reste une bonne motivation, une motivation originale, бих искал да кажа, че християнската вяра е една добра мотивация, една оригинална мотивация pour remplir le mandat culturel, за изпълнение на културния мандат, pour dominer et soumettre, mais avec sagesse. да владеем, да управляваме, но с мъдрост. Et je n'ai pas le temps de détailler, bien sûr, le sens de ce verbe dominer qui signifie aussi prendre soin. И разбира се, аз нямам сега време да се спра подробно на значението на глагола владея, който носи в себе си също така и грижа. Il s'agit bien de cultiver, mais aussi de garder le jardin. Заповядано е да обработваме, но също така и да пазим градината. Et nous pouvons le faire en tant que chrétiens
И като християни ние можем да направим това comme un signe eschatologique de la nouvelle création. Като есхатологичен знак за новото творение. Car nous sommes nous-mêmes nouvelle création en Jésus-Christ. Защото самите ние сме ново творение в Христос. Jésus est en lui-même le nouvel Adam, le premier-né de la nouvelle création. Самият Христос е новият Адам, първороденият от новото творение. Alors j'ai peut-être un regret. Може би ще изкажа едно съжаление. Et peut-être que Calvin et Luther le partageraient aujourd'hui. И може би Калвин и Лутер биха се съгласили с мен. C'est l'accent que l'on a placé, parfois sans nuance, И то засяга ударението, което се поставя понякога и то без нюанс. précisément sur ce mandat culturel, Върху този културен мандат. ou plus largement sur la théologie de la création. И по-специално върху богословието на сътворението. C'est une bonne chose, Това е нещо добро. mais cela ne doit pas être au détriment de la théologie de la rédemption Но то не трябва да се прави за сметка на богословието на изкуплението et de l'œuvre centrale du Christ. и на централната роля на Христос. N'oublions pas que Luther, comme Calvin, ont axé, centré leur théologie sur la christologie. Да не забравим, че и Лутер и Калвин поставят в центъра на своето богословие христологията. Et il semble qu'il y ait comme une déviance dans les courants politiques de l'écologie. И ми се струва, че в политическите течения на екологията има едно отклонение. Qui ont pu éventuellement s'inspirer de cette théologie de la création chez Luther, par exemple. Те до някъде биха могли да са вдъхновени от богословието на Лутер. Mais qui à bien des égards ont totalement oublié la christologie et la nécessité de parler aussi de la théologie de la rédemption. Но те изцяло забравят христологията и необходимостта да говорим също така за изкуплението. Pour Luther, il s'agissait de respecter la création de Dieu, Лутер казва, че трябва да уважаваме Божието творение, d'être conscient de la préservation de cette création par Dieu, да осъзнаваме това, че самият Бог се грижи за да опази това творение. et Calvin ajoute que nous sommes collaborateurs de Dieu dans l'œuvre de la création. И Калвин добавя, че ние сме сътрудници на Бога в делото на творението. Et l'un et l'autre avaient les yeux tournés vers la nouvelle création. И двамата обаче имат поглед обърнат към новото творение. Alors je pense que c'est à cet équilibre que nous sommes appelés, И ми се струва, че ние сме призовани да пазим това равновесие en tant que chrétiens, като християни, prendre soin de la création, да се грижим за творението, travailler pour cette création. да работим за него, Mais comme le souligne aussi le verbe hébreu dans la Bible, но също така, както подчертава еврейският глагол в Библията, et même les deux verbes, travailler et garder, и двата глагола, които са използвани за обработване и за пазене, ces deux verbes ont aussi un sens spirituel. Тези два глагола имат също така и духовно значение. Les Lévites dans le temple, dans l'Ancien Testament, Левитите в храма в Стария Завет travailler dans le sens de rendre un culte à Dieu. Имат като работа отдаването на култ, на слава на Бога. Et ils gardaient le sanctuaire, И те пазят le lieu de la présence de Dieu. скинията, святото място на присъствието на Бога. Et notamment la pureté du temple. И те се грижат да опазват чистотата на храма. Alors je pense que c'est cette double mission qui est toujours la nôtre. И това е и нашето двойно призвание днес. Cultiver et garder la terre, Да се грижим за земята и да я пазим, mais aussi cultiver et garder notre relation avec Dieu. но също така да изработваме и да пазим нашата връзка с Бога. Et c'est dans la mesure où nous maintenons les deux ensemble И ако успеем да направим и двете едновременно, que je pense nous pourrons protéger efficacement cette création, notre environnement. струва ми се, тогава ние ще бъдем ефективни в опазването на нашата околна среда. Je vous remercie pour votre attention. Благодаря ви за вниманието.